И да, здравейте, аз съм Devil Gamer и днес ще снимам на Subway Surfers, това е епизод номер 2. И да, почвам. Ще снимам на Subway Surfers, ще довърша поредицата. И след това ще снимам на Minecraft, правих си я. И да, благодаря ви за абонатите. Епизода няма да е много дълъг, защото имам работа. Правя банери и някак така. Не знам как така не ми лаги, но... Не съм много добър. И да, ще слагам музика, когато няма да говоря. И... Радвам се, че ви харесват клипчетата. И да. Да, както казах, няма да снимам много, защото рендирването ми отнема много време. Към 6 часа, ако е 1 час клипа. Дори да е те. И да, това ще бъде от мен.